Малък бях, тя беше хамбалистка. Да. Няма се оправдавам, ама припаднах. За това казвам. Ама легит. Да. Мисъл... Здравейте, добре дошли в най-новият епизод на Impact с Стан, Никола, Иско. Боже, аз съм в твоя кадър, нашия общ. Така е, само аз имам кадър. Нищо. Да. Тоест, трябваше да кажа Стан, Ску и Никола. Не, както и да е, и какво? И какво е, ще снимаме епизод, какво? Решихме да хванем тренда, вълната на... насилие, агресия и кой... И да се избие. И кой, ако не ние, професионалните насилници и агресори, ако да говорим на тая тема. Да. Тук, разбира се, шегувам дисклеймър за хората, които ще кажат много ясно, че говорите по тая тема точно вие, защото сте женомразци и така натъка. Ще обсъдим отново така нашумялата тема за насилието на жените. Покрай... Те сега скочиха доста жени, всъщност, които разбраха или се спомниха, че са ги били преди около 200 години и сега отново решиха да повдигнат темата. Ще говорим за случая Диана... Как беше, бе? Аз не знам. И аз не... В смисъл, не помня имената. Честно казвам, не съм поручил случая. Аз знам за Юлиан Вергов, че той е намесен в... Да, и ами, това е жената. Ами, той то... се опитва да. Сети за името на жената, която... Диана Димитрова търпеш. Е жената. Юлиан Вергов, доколкото знам, всъщност май още няма... Тя не е заявила официално, че е той, ма така... го е казала, че... Но е много спрягат по списанията и вестниците. Да, да, доколкото знам, все още няма твърда позиция. Да, това е човека. И тя казва, доколкото съм гледал, защото наистина не съм желал да се задълбавам много в ситуация, защото когато е жена да сложим и който може да сложим, винаги е сходна ситуация, ако трябва да бъде честен. Не съм задълбавал, но да, става въпрос уж за Юлиан Вергов. Тя не е споменавала кой точно е, заради това, че ще тяло тече дело или нещо такова, и с това се покрива, че не... Защото не казва реално за кого става въпрос. Което реално тя го изважда случая наяве, ама не баш наяве, и казва как съжалява, че не го е извела наяве, ама тя пак не го извежда наяве целия случай. Добре, бе, той да тече. То ако тече дело от нея към него за... Да. Каквото и да е, нали, там насилие, побой, каквото да, е станало. Проблем, не е ли смисъл, ти можеш да кажеш, че тече такова дело, да, не можеш да казваш подробности. Да, да, доколкото знам. А тя, знам. Понеже казала подробности, не можеш да каже името или какво? Да, нещо, знам, човек, е. Нямам идея, но малко ми е шално това случай, ако трябва. Ти виждаш снимките между другото, където е? Не, какви снимки? На Диана, мисля, ще ги показвам. Смисъл, нейни снимки, да, като е бита. А, не, не съм ги виждал, не. Добре. Не, аз между другото, като цяло целия случай не го познавам, защото малко ме... Да, гледам, не ме интересува такива неща толкова. Въпросът е там, че аз го гледам като принципен въпрос. Нали? Не кой е, защото ти можеш да имаш симпатии към единия човек, аз да търсиш как към... да го оправдаеш. Точно също е при мен. Въпреки, че не, мен и Юлиан на кефи. Но заради това не гледам цялата ситуация. Защото мен Юлиан на кефи като... Каквото съм видял като актьор. Да, въпреки, че и дамата съм я виждал някъде да тя участва. Тя беше ли в откраднат живот? Да, да, с болницата. Това беше супер. Аз не съм гледал. Просто Юлиан, нали, на постановки и така нататък, просто ме кефи като работа. Това имам предвид. Аз съм гледал доста постановки. Аз съм го гледал само, мисля, че веднъж в една постановка бяхме на театър. В филми, мисля, че тя и той не съм гледал много задълбочено. Гледал да, смисъл си, че всички го знаем. Беше много фън. Много хора имат някаква симпатия към него. Да, то си личи до някъде и в коментарите, защото ако беше някой друг, който и да е мъж неизвестен, вече щяха да са го оттрепали в коментарите, докато виждам, че тук сякаш повече хора се застъпват за Юлиан, може би защото са свикнали с някакъв негов добър образ на екраните, не знам. Което може да е нож с две острията, защото ако не се направи нещо лошо. Да, хората издигат на, как кажа, пиедестал и слагат един ореол на хора заради, примерно, образът им, който е в филмите. Като си довърша мисълта, нямам преч това, ако е вярно, да удари жена, че не е нещо лошо. Защото спрях до някъде, видях какво става с къси изрязани от клипове и... Да. Пак могат да го изрежат. Пак могат да го изрежат, но все пак аз изказах неето напълно. Да, казвам на принцип, че като принцип, че е опасно, когато хората имат прекалено пристрастие към някой, защото може да направи нещо лошо и да го оправдават. Което случва винаги, няма как да се избегне. Да, но пак, ако трябва да бъда честен, всъщност на нас не е заложено човекът, който е примерно по-красив, да му слагаме ореол около него. Да. Също така не е заложено на човекът, който е по-слаб, също да му слагаме ореол на него. И във връзка с това, по-красиви и по-слаби са жените обикновено.
Така че ние мъжете генерално вътрешно не е заложено, слагаме ореол на красивите жени. Като видиш някаква красива жена, и това се, как кажа, мъж чуш, че трябва да й помогнеш нещо, да я обгрижиш, да обслужиш. И винаги асумваш едва ли не, че... Тя е жертвата. Че тя е жертвата и тя е добрата. Просто така ни е заложено на нас мъжете. Аз единственото, което мога да кажа за тази ситуация, защото не съм добрал се до мен, че говорихме си за каква е ситуацията, нали, какво се е случило потенциално, какво е... То се слухове още. Да, актрисата Диана ли се казваше? Диана да, Димитрова. Да, съжалявам, не знам името, аз не съм запознат много с българските артисти. Какво потенциално, защото това не е доказано с слухове. Тя е правило, което е довело до следствието тя да бъде физически насилена, което не е окей. Но на базата на информацията, която знам в момента, за мен, каквото и да е, в смисъл, ако тези неща, които тя е направила, казала и така нататък е са верни, пак не е оправдание да бъде ударна. Или набита, или каквото и да е. Тоест, ако са верни слуховете, пак не е оправдание да бъде... Според мен, да, за физическа саморазправа. И за мен има друг път, който трябва да се мине преди това, който е законов. Ако държавата нищо не направи и това ти вреди на, да кажем, кариера, семейство, може да повлияе на детето ти, на семейството ти и така нататък, вече трябва да се защитиш по някакъв начин, ако не ти остава никакъв друг избор. Пак не е правилно, но ако си опрян до... Представям си просто, ако съм опрян аз много в такава ситуация, въгъла, какво ще направя? Пак не казвам, че ще ударя, но сигурно ще се опитам да използвам всичко по силите си. Едно от нещата, които аз притежавам като мъж, случай би бил физическа сила. Да. Ако трябва да решиш проблема, демек... Ми ще тръсна някоя врата, нали, ще се опитам по такъв начин. Ако се налага да решиш проблема, нали, и... Да. Това ти е в тулбокса. И примерно стряска на врата не стане. Да. Стряска на хиляда врати, ако не стане, държавата нищо не прави. Да, и трябва давам да гласност в медиите, нищо не става и така нататък, и така нататък. Често казвам, не знам какво ще направя. Само казвам, че единственото, което ми остава е някаква физическа саморазправа. Това е единствената опция, която би ми била останала. Другата да се изнеса и да си изнеса целия живот далеч от този човек, ама реалистично, да, не работи, но... реалистично никой не би го направил в тази ситуация. И, да, или айде, малко съм... хора биха го направили в тази ситуация. Аз пък съм малко на обратното мнение, защо? Ще опитам да се аргументирам максимално политкоректно, да не, няма изрезки, които да кажат Стан ще бие хората. Та, държавата и закона и органите на база на моят личен опит се намесва винаги постфактум в ситуациите. В смисъл, като се случи нещо, те да те очертаят. Констатират, да. Ако си убит, примерно, или нещо такова, да. И в някои ситуации трябва да се действа веднага, защото, примерно, както казваш ти... Превентивно искаш да кажеш, не реактивно. Да, ми, даже пак е, ако слуховете за Диана, ще ги кажа какви са верни, той е действал реактивно, а не превентивно. Тоест, реагирал е на база на това, да, което се е случило. Да, защото казвам, слуховете... Аз говоря за полиция в случая, нали, че действа реактивно, случва се нещо чак. Да, да. И тогава, да, и тогава не идва и то е евентуално. Да, в този случай да. Тоест не е превентивно. Тоест то превенцията всъщност е едно заплахата от наказание. Но някои хора, ако не се страхуват от наказанието, е абсолютно все тая. Да, ако не можеш да приложиш по законов начин някакво ограничение. Да. И слуховете, доколкото четох, са, че, нали, въпросната Диана и Вергов май са имали някакви взаимоотношения, но сигурно не са стигнали до някакви задълбочени така последствия неща. И жените в тая ситуация понякога са малко кисели и почват да създават проблеми на семейството на мъжа. Било то, примерно, да се свържат, доколкото разбрах, се свързвала с детето на Вергов, май някакви заплахи или имало. Намесило е по някакъв начин детето на Вергов и, доколкото знам, бившата му жена. И сега, примерно, аз в тази ситуация. Добре, ще подам жалба. Примерно към полиция, не знам към кой трябва да подам жалба. Тя трябва да се разгледа. Трябва да се установи някакъв, сигурно някакъв, как кажем, прескачен закон. Следствие трябва да се направи, тоест, и съответно да се разгледа дали
има и точно повод за да се повдигнат обвинения. Да, и после предприел някаква ограничителна заповед или каквото и да е. Да, и съм сигурен, че това по-малко от месец не би отнел. А пък за един месец може да станат доста неща, които са неблагоприятни, примерно за психиката на детето, за психиката, примерно на бившата му жена, за неговата психика и така нататък. И аз може да не искам въобще да рискувам, или пък както каза, примерно, че би намесил държава и примерно медии. Дама, примерно като мъж, който иска да се запази анонимността и целостта на семейството и примерно личния си живот, да е личен живот, ти няма да искаш да намесваш медии. Окей, обаче ако опцията ти е да намериш начин си предпазиш семейството и ти не можеш да го предпазиш в тази ситуация от човек, който не е никакъв, т.е. страничен човек, мисля, според мен не е толкова трудно да ги предпазиш за месец, докато задействаш някакви съдебни органи. Ами, аз защото още членувам в тая група насилие над жените или какво беше, и виждам как дори хора с ограничителна заповед си ходят в ходовете на жените, малтретират ги, продължават и така. Така че... Аз това, което ще кажа, защото по някой път мъжете също са кисели. То, след това е раздяла, ясно, то ние го виждаме. И тогава, тогава законът действа много бързо. В Сливен им познат го, законът действа бързо, очертаха го буквално. В Сливен го заклаха момчето в колата му. Бивш на момиче. Така, че... А жена му, бившата му жена? Не, не, не. Каква е ситуацията? Момче и момиче, тя вече се е разделила с убиеца на момчето. С приятеля си Демек се е разделила и се забива с друг. Нов, да, в смисъл, и, там, да, и старият идва и коли новия. Така че това е история, ако не се лъжа от миналата година. Което спомена, че когато това има смисъл с закона, когато човека го е страх от заплахата от закона, т.е. че може да има някакви последствия. Може да се приложи наистина. Да. А когато не се притеснява от това, примерно ограничителна заповед за тебе, такова ме, сетая ми, тогава става по-опасно. Да, бе, разбирам. Смисъл, примера, който даваш, е много краен. Да. И не е адекватен за тази ситуация. Но по никакъв начин. Не, бе, то не се знае докъде може да ескалира първо, защото казва, че... Разбира се, аз го давам като пример, защото ти казва, че мъжете са кисели, аз това не го отричам никога. Извинявай, не съм разбрал в такъв случай, какво е. Те са кисели мъжете, даже са доста по-кисели, бих казал. Не знам дали са доста по-кисели или просто го виждаш много по-изразено такова, защото той е с насилие сме, и се вижда веднага. Ние сме по-ефективни веднага. В това. Да, да. Докато жената жените... бавно ще ти пили живота, ще ти пили имиджа, ще ти ромба по някакъв начин. Те са по-скоро психологически атаки. Не мога да кажа това. Просто това, което аз говоря по цялата тема е, за мен това е било, как кажа, необмислено решение. Е било емоционално решение. Точно е това и аз как да кажа. Смисъл, случило се и има други неща, които трябва да се движат преди това. Разбирам, че това, което... Аз съм съгласен на принцип. Ама ние не знаем дали не е имало други неща преди това. Разбира се. Аз за това казах още в началото. Всичко, което казваме на базата на информацията, която разполагам в момента. Да, която може да е тотално невярна. Защото аз не вярвам, че въобще не защитаваш тя страна се обадила на детето. Примерно там нещо. Един и той е такъв отишъл и е ритнал. Да, да. 100% има адски много допълнителни неща, които не ги знаят. Да. Но това, което ти каза, напълно съгласен, смисъл, необмислено е, аз вероятно бих реагирал по подобен начин, чисто емоционално и по-първично. На принципно ниво, аз разбирам какво искате да кажете и бих съгласил, но на ниво чак са този проблем и тази ситуация, за която вие говорите, е признак на системен проблем. Проблем в самата система. Тази система как трябва да заработи, за да се промени? Аз искам ли тази система да работи, да се промени? И със сигурност не става, когато първо е саморазправа и после задействаш органите. За мен това не е правния ред на нещата. Може да бъркам. Просто казвам какво ми е впечатлението. Не казвам, че не сте прави на принципно ниво, че когато някой не се притеснява и съответно упражнението на силата на закона е бавно и неефективно, този човек, ако психологическия факт, че няма нещо там, което пише, че ти не трябва да пристъпиш до него или така нататък, не го притеснява, той не може да бъде спрян. Защото ефектът е предимно психологически да знаеш, че съда е казал, имаш ограничителна мярка или там в заповед, не трябва си на повече, там по-малко от 100 метра от този човек. Това буквално е психологически ефект само. Голяма степен.
Мисъл, да. Спирате психологически. Ама плащането на данъците е същото нещо, пък хората си плащат данъците. На държавата е пука доста повече с данъците. Това е много кофти, ако е така. То не е кофти, ако е така, то е така. Това е много кофти. В смисъл, защото реално е един, едно и също нещо, нали ти имаш... Абсолютно. Направи това или не прави това и ако не спазиш това, което ти казвам, има санкции. В единия случай е за данъци, а в другия случай е за ограничителна заповед. В единия случай обаче хората чинно си плащат данъците, в другия случай има хора, които са такива... Е, чак чинно да ги плащат всички. Да, да, е, в смисъл, ако мода мерят бутички. Разбира се, но това, което в случая дискутирам, аз съм съгласен, да, данъците са по-важни. В смисъл, шанса да те глобят или дори да отидеш в затвора заради неплатен данък е много по-голям, отколкото за повечето други неща. Доколкото знам, цялото действие се развива в ситуация, в която те е трябвало да работят заедно, ежедневно, доста часове, защото става въпрос за снимки на сериал. Да, там са 12 към минимум, да не кажем, че да. 16 тоест, си ги удръжиш без проблем. Ти по принцип имаш някакъв стрес, имаш някакви дразги с колеги, предполагам и така натъкъм. Това е неизбежно. Цял ден сте заедно и работите, има проблеми, някой закъснява, някой се, такова да. Нещо объркал и така натъкъм. Да. Първо това, само по себе си е стресиращо. Второ, мисля, че се неглижира колко може една жена да повлияе психически, емоционално на един мъж чрез някакви техни такива, как кажа, игри. Защото аз наистина вярвам, ако всичко това, което сме прочели е истина, аз съм прочел, аз съм, може би е най-дай по-запознат от вас, не вярвам, тя да му е казала копче и той е такъв, е, сега ще ритма. И да директно случи нещо такова. Според мен е имало някакво билдване на напрежение между, т.е. билдване, имало е градация. Имало е градация на някакво напрежение, защото сега били сме в някакви ситуации, в които, примерно, още в училище сме виждали как, примерно, бивши, и виждаш как жената почва прави някакви схеми, говори на приятели за тебе, на приятелки за тебе и така нататък. Защото, както Джордан Питърсън беше казал, мъжете, като има някакъв проблем с друг мъж, ние си решаваме проблема физически, инстантно, личи си веднага, че сте си решили проблема и после всичко пито покрито. Докато при жените, още от ученическа възраст, аз като бях ученик, за щастие бях в темата и бях само с момчета, но после като отидах в университета само с момичета в Винс във Варна, това го видях от първо лице. Как, ако имаш проблем с някакво момиче, момиче има проблем с друго момиче, започва постепенно градация на нарушение на имидж. С да. Някакви такива да, то искаш да кажеш, че психологически по-скоро е според начина по който жените точно, се такова, разправят. Ми в миналото да е било пак психологически и плюс отрови. Защото в миналото пак жените са убивали мъжете си. Но доста по-тихо с отрови. В днешно време не вярвам да го правят това, защото е по-лесно доказуемо, че си отровил мъж. Има и колко приказки има такива, или чисто и романи и така нататък, за жена, когато натравя друга жена или пък натравя мъжа си и така нататък. Разбрахте. Добре, нещо, още е един аргумент такъв случай. Точно защото има градация, която не е от днеска за след малко, ти имаш време да забележиш, че нещо се случва, да вземеш някакви мерки, да реагираш. Да предупредиш човека, предупредиш човека. Екипа. Има много неща, които потенциално може да направиш. И аз не знам дали те не са били направени. Да, защото колкото виждам екипа си е замълчал, защо ли? Даже сега някои хора от екипа даже са на страната на Вергов, на база. Разликата на тук, ви са, тук е, че един шамар много повече се чува и вижда, отколкото психическия турмоз. Той е тих и заради това... По снимките това е още един аргумент. Не изглежда един шамар. Това е образно казвам. Списал, не се хващаме буквално за един шамар. Аз не знам дали тази снимка между другото е реал. Не, сега ще покажа снимката, защото честно казвам. Някой път се взимат и други снимки, сега да я знам. Се тая. Аз не съм говорил в принцип, и това беше образно казано. За мен е важно да видят, мисля, аз трябва да съм информиран. Да, мен просто случая не ме интересува конкретно. Да. Аз говоря образно, в случая един шамар беше чисто като израз, просто за да направя, нали, контраста между, че това е много по-видимо, отколкото тихия турмоз. Да, е много лесно оценимо. За разлика, как ще оцениш каква е психологическата травма? Точно. Не, че не можеш. Ама трудно. По-трудно се слага в някаква скала и съответно по-трудно се алармират околните, властите, по-трудно се изказва. В смисъл, сега отиваш при полицаите и казваш, ама тя пенка ме тормози психически, той полицая са е такъв. Брат, шибни един шамар, се оправи. Разбираш ли? В смисъл, това има... Е, полицай, ако кажа това не е окей. Еми?
Най-малкото ще се смее, нали? Пък после може и на майка да ти го кажат. Не, те ще ти съдейства, защото няма, нали, това има работа, ама просто е трудно да го... Няма да се съдейства човек. Стига, бе. Не, бе, не, в Ямбол, кой беше, бе? Точно беше звънял за... Те могат в някакви ситуации съдейства, обаче ти ако това случва в твой дом и полицията звънне и ти не отвориш... Те стръват, просто. Те не могат да влезнат на сила. Да, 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 това е ужасно. Ужасно. И тук става дума за физическо насилие. В смисъл и тогава не могат да влязат. Да. Ако е психически, в смисъл психическо насилие, някакво ти и се оплаждаш. И до някаква степен, нали, slippery slope, ако кажа, добре, ако е физическо насилие или психологическо насилие, може да влезнете, реално оттам нататък могат да влезат навсякъде. Mm-hmm. И просто така, аз чух някой нещо, каза мяло и реших да разбия вратата, вие какво става. А вие може просто да правите секс. Примерно, нали, смисъл, че не казвам, единствено казвам, че те решения за това може би не са взети. Нито казвам това трябва да се направи, нито не казвам това да се направи, просто разсъждавам върху ситуацията. Защо законът е такъв какъвто е. Да. Аз там откъдето тръгнах е всъщност, че ти казваш, ние не знаем, нали, едва ли тя е казала копче и той отшъл и е ритнал. Mm-hmm. И смятай, нали, ти го мислиш по този начин, обаче аз сега преди няколко дни говорих с хора, да кажем, от тази гилдия, нали, които mm-hmm. го и знаят, познават, казаха ми той и казват, нали, той е малко по-избухлив, нали, го знаете и така нататък. Викам, не, нямам никаква представа какъв е, първо. И второ, не чух, през цялото време не чух да се, дори да се помисли за другата страна на монетата, нали, всъщност, дали от другата страна няма нещо да е предизвикано това, дали... Да. Защо се е случило и бях такъв, добре бе, а вие знаете ли тя по какъв начин го е предизвикала? Защото, нали, аз много редки са случаите, в които някой отива и бие някой. Нали, смисъл, каква да, ситуацията да. Още знаете ли? Много рядки са случаите, в които някой отива и бие някой друг, просто е така за нищо. Защото е избухлив. Да. Не, нали, не се случва много често. Имате ли и да от друга страна? Човек, нищо, штручета, разбираш. Тоест, просто защото шамара е звучен, чува се, вижда се и може лесно и бързо да се оцени и лесно да отсъдиш, хората в такива ситуации, не в конкретната, шамар. Но в такива ситуации, са по-склонни да поставят някой, да му сложат някакъв етикет и аз такива. Доколкото разбрах, нали, версията е, че не е било шамар, ами бил е съборил на земята и с ретници, с цялата си мъжка сила я е удрил и такива неща. Може да покажеш снимка тогава. Да, ще покажа снимка, защото аз съм виждал много наснени очи. И съм виждал очи, които са затворени наистина, включително и моето. съм го виждал затворено. С останалото отворено. Така съм го виждал. И мога да ви кажа, че абсолютно знам как излежда затворено око, което е затворено, защото е подуто. И има хематом. И мога да ви кажа на 1000%, че тук хематом няма. И сега ще ви покажа снимката. Аз не виждам, може ли да... Брат, гаранция ти дам. Тук няма хематом. Да, ако това е реалната снимка от тази ситуация, със сигурност да. Няма... Тук има грим. Хематом за грим не знам. Е така. Той се разтекал надолу. Изглежда зле. Брат, със сигурност. Има жени, които... Но това не е цялата мъжка сила. Да бе, аз това не е цялата мъжка сила със сигурност, но да. Все пак изглежда зле. Не смисъл, съм медицинско е, okay. лице, да я знам човек, не разбирам от тия неща. Без цяла... Мога човек, да ти кажа... Шутове, чак. Аз това трябва да казвам. Но, знам си мъжката сила. Колкото и да съм слаб. Смисъл, не съм Майк Тайсън. На след спаринги съм си тръгвал зле. В смисъл, не толкова зле, но зле. Чупих си пръста един път в тебе. Да. След спаринги, в които се пазим и в които е леко, е имало да. Подобни разлика, които са много по... След не е спаринг, удар, ако директ. Ми сложиш грим, ще изглеждам по-зле. Да, ако съм правил един час спаринг и ми сложиш грим, ще изглеждам по-зле. Аз ти казвам след секс с грим, жите изглежда по-зле. Да. Да се върна на това, което казвам. Не знам каква е ситуацията, не съм медицинско лице. Това може да е снимка, която разбираш и просто е подадена или някой си е взел, защото жена да взимат. Не, от нейния профил, тя качва. Да, okay. Тя качва снимка, казвам, че е от тогава. Разсъждавам, нали, не съм запознат. Не, аз ви показвам. Но това със сигурност не отговаря на цялата мъжка сила и не отговаря на ритници. Мисля, ако те ритат в главата, дори да е леко, няма дори да изглежда така. Човек, дори няма да изглеждаш така, наистина. Аз не казвам, че не е ударил. Да, бе, да. Да, и аз ясно не е... казвам. Да оправдаваме някой или каквото и да е. Просто да спотнем къде се преувеличава, да спотнем на кое не се обръща внимание. Просто винаги има две страни медала. Да, и едната страна е ясно изразена в момента в интернет на всякъде. А това отново с цялата мъжка сила, това изказано, пак ли е написано
доколкото разбрах от нея, нея, с цялата мъжка сила е била ритана с шутове. Също така една позата беше поснала. Тези новини също така имат кофти навика, особено нещо да време се видоизменят, защото тя може написала едно нещо, обаче някой пожел от вестник да го е взел, да решил чакай малко тук да амплифай на малко. Да, лекичко да го направим. Лекичко да направим, нали, по-така и от тук и от там, после го фаща втори, трети, накрая от тебе достига някаква квази псевдоистина, която история по-скоро не е истина, която отговаря на истина. Тук е без грим и изглежда като охлузване. Смисъл, това не е... Е, така се тръгвам, даже по-зле след спаринги. Е, някато, така е. Някато мине с кимоното през... И това са спаринги и граплинг. Да, граплинг. Не те удрят, това казвам. Да. Така, и с спаринги. И пак казваме, че не е удрена. Да, бе, да. Със сигурност има нещо на лицето. Да. Но цялата мъжка сила е способна да убие човек по принцип. Цялата мъжка сила. В смисъл, ние като се пазим човек, съм такъв в... Абе, цялата мъжка сила, като избабанят дори с ръкавица в главата, изглеждаш зле. Смятай без ръкавица. Аз искрено се радвам, че каквото и да е ставало, не е било с цялата мъжка сила, очевидно. Хубаво е. Да. Защото Илиян Вергов не е малък мъж. Не. Да. Може на спортово, но то е, мисля, че 1,85 нещо от сорта. Да, бе, не е малък. Висок е, едър е. Не, пак казвам, аз казва, че мето, аз не го оправдавам на база на информацията, която знам. За мен лично трябва да се мине по друг път преди това. Пак казвам, за мен лично, ако искаш да предпазиш семейството си, можеш. Тогава вече остава въпроса психологически как влияе на тебе, под какво насилие ти си подложен и така нататък. Ако системата е подредена достатъчно добре, защото мисля от друга гледна точка, че той, ако трябва да работят заедно, много хора може би ще си кажат, защото не си тръгне. То в този договор има някакви ужасни неустойки. Тоест той не може да си тръгне. И може би тогава следствието е да кажеш на фирмата, която занимава с продуцентството на самия сериал, има конфликт, направете нещо, и те ако ти кажат, ми не знам, оправите се, имате договори. Което ще ти кажат. Което ще ти кажат най-вероятно. Не знам. Не знам. Не ме интересува. Никой не го интересува. Просто ти можеш да се окажеш в тази ситуация и трябва да стискаш яко зъби. Ако си по-избухлив, се стига до това. И в случая, ако това е правилният начин, по който са случили нещата, за мен лично вина има продуцентската къща, която не е взела мерки, която не е казала съответно или двамата ще ви уволним, ако не се сработвате, или се сработвате, или трябва да вземат някакви мерки, не знам. Сигурен съм, че има какво да се направи. Да, като... Мисля, ти допускаш на твоя снимачен, на твоята снимача площадка да случи нещо такова. За мен отговорността се движи нагоре по веригата. Мисля, отгоре надолу. Както ако има проблем с някой наш клиент, например, и се случва някой от нашия екип нещо да не е направил правилно и така нататък, аз поемам вината, защото ако той е сбъркал, може аз да не съм му дал инструкции, може аз да не съм го подкрепил, може аз съм му дал прекалено много работа и да не съм го питал, може да се справи. Тоест търся вината, проблема в мене, защото аз съм собственик на цялото нещо, отговорността е моето да работи добре. И ако има проблем, аз да го реша. Няма лойка да търсиш според мен в процентите, каквото и да е. Не, това са... виж, аз ти казвам какъв е моят начин на мислене, в смисъл кой за мен в такава ситуация би трябвало да, разбира се, ударил си човек, ти си отговорен. Mm. Нали, не си задържал, това е твой проблем. Да, защото те там са малко умешани нещата, те не могат да изкарат в пътя много лято. И нагоре за какво става въпрос? Мисъл, ако това се вижда, имало ескалации, смисъл, никой не направи нищо. Да, не знам. Може да се направили. Ли това някакви не, виж, може да се направили, аз не знам. В момента наистина просто... Да, ние спекулираме и то може да генерализираме като цяло за това, което се е случило, защото после дадоха и още жени. Да, ма и мен биха преди 10 години, ма и мен биха преди 15 години, не знам си какво. И то тук може да засегнем темата като генерален проблем в много аспекти. Примерно, един от аспектите. Добре, мълчава се 5 години. Защо сега говориш? При положение, че вече почти нищо не е доказуемо. 5 години по-късно медицинско ли ще си изкараш? От страх. И от, също и от това, че и самите жени не вярват в, както ти не вярваш в закона,
И те не вярват в това. И те са таки, и сега ще кажа, добре, и какво ще стане? Добре. Ще стане един скандал, ще чуми, нищо няма добре, да направиш, предизвикам се по-много. Но тогава до сега не се е променило нищо. Да, ама сега има още една и вече се чувстваш, че можеш да се прикрепиш към някого, имате повече сила да задвижите машината. Доколкото на мен ми е известно, големият проблем е психологически. Мисля, когато, да кажем, една жена е насилена от мъжа си и така нататък и така нататък, не взима рационални решения. Те са психологически, а така да е, емоционални решения, базирани на страх. Ами, тоест оправдаваш до някъде това, че замълчаваш, ще емоционално взема това решение от страх. Не оправдавам. Само казвам, доколкото ми е известно. Аз не знам в нейния частен случай какво е и какво се е случило. Но, избрала се кариерата, този аргумент, който е защо сега, съответно това няма давност, дайте на го считаме, разбирам го, но по-скоро вместо да съдим жените в тази ситуация, трябва да ги подкрепяме. Аз не би казвам, ги подкрепил. Аз дам решение. Чакай, слушаме. Не след 5 години като излезеш, а да ги подкрепяме излез когато се случи. И да знаят... Разбира се, но сега ние този подкаст нямаше да го засегнем, докато аз не го казах, да кажем. И за мен това трябва да се говори. Когато има проблем, излез веднага. Ако чакаш, ще стане по-зле. Ще мине време, трудно ще се докаже, една част от хората няма ти вярват. Ако излезеш утре с медицинско и кажеш, ето, XYZ, много по-лесно е да мине и съдебен процес, всичко останало. По-лесно доказуемо е. Абсолютно. Аз не мисля, че някой някога, някъде е давал съвет на жена, чакай 5 години тогава. Не, абсолютно. Винаги се е казвало, давай сега, то по дефолт, то се подразбира. Точно така е. Да. Ама да се каже... Подразбира се обаче, много голяма част от тези жени не се чувстват все едно, някой ще ги подкрепи. Това част от психологическата атака в много случаи. Ти какво си мислиш сега, че ще стане, толкова като дойде полиция и така нататък. И когато някой те бие и ти си слаб характер и така нататък, точно това се случва. Това, което написала е, 5 години си задавам въпроса, защо в този момент намерих сили да се изваря медицинско и да подам жалба, защо избрах кариерата си за родиш пред достоинството си. Не говори тук за страх. Избрала тук не говори за страх. Аз говоря не пряко, но това си е страх. В смисъл, страха е, че ако в този кариерата момент каже нещо, ще си изгуби кариерата, защото, да кажем, човека, който е отрещен много по-напред. Всъщност всички знаем, че в такъв момент кариерите избухват на жените. Стават по-известни. Абе, знаеш, когато го мислиш рационално и си дръпнат от картината, когато си част от цялото нещо и те въртят емоции и така нататък, не съм сигурен, че го знаеш. Аз разбирам защо постъпват по този начин и защо чакат години преди да кажат. И то е според мен точно заради това, което преди малко и ти каза за себе си. Просто не вярват в системата. Ама тя системата 5 години по-късно не е по-различна. Абсолютно, абсолютно. Ти мислиш логично и рационално в тази ситуация. Точно. Хората не мислят логично и рационално. Защото те виждат още хора, с които го правят. Кажем и мъжът не е мислил емоционално, ще обнова един шамар. Да, той е така. Само че той е виновен, а те са потърпевши, разбираш ли? Логиката е същата, ама не знаем дали той е виновен всъщност. Не, той е виновен, че удариш ли човек, си виновен? Той е виновен, така, че ударил. Да, и ако убия човек, съм виновен. Обаче факт, после като разберете, че е пробвал да изнасили жена ми, примерно, ще имате това, чакай, майско, това не е релевантен пример. Това е самозащита. Ама ние не знаем дали не се защитава от психически тормоз, примерно. Това да, ама се защитаваш от психически тормоз с побой е малко странно. Не е странно. Не е странно. Ние то не е странно, ама не е законно, бе, човек. Не можеш да се защитаваш от психически тормоз с побой. Ме е ясно. Както не е законно да убиеш и мъж, така или иначе. Ама понякога... При самозащита е законно. Така че и в двата случая е самозащита. И мен много ме дразни този довод. Да, ама тя те атакува психически, ти трябва да атакуваш също психически. Трябва да е равностойно. Брате, ако отида при Любочука и му щипна един шамар, примерно, и му кажа, чай са, ти си 2.10, клекни малко, отслабни малко, също знаеш какво, заспи и тогава ще сбием. Братле, няма равностойно, сещ се. Не, пак не е релевантен пример. Ти отиеш, в смисъл, ти отиеш, му посягаш физически, той ти отвръща физически. Добре, на Любочка няма да му посягам, ще го посувам, брато. Да, ако те удари е в нарушение. Да. Ама аз като мъж носа отговорност, съм го предизвикал, сеща, няма тръгна да рева. Аз псувах Любочука, нахраних го и той ме шибна
и сега съм жертва. Сеш се? Ние мъжете работим с този код. Осъзнаваме, че нашите реакции могат да имат противореакция. Но това не прави удара законен. Не го прави, да, но да. Разбираем. Да, но разделяме двете в случая с Ку. В смисъл, ударил си. Разбираем го прави. Ударил ли си? Аз по-рано казах, че чисто емоционално, вероятно бих поступил по същия начин, просто защото особено в такива ситуации, лесно мога да стана, защото не виждам избор. Виждам системата, която няма да ми помогне. Къде е изхода, да го накотирам точно, накотираш този човек, излизаш. Ама това, емоционално това е грешно, решение. Грешна логика изначало, защото си такъв, виждам системата, о, не, тя няма да работи. Чакай, ти въобще малко. Не го мислиш, виждам системата. Идваш, нива някой лоро и тъпсува, примерно. Въобще не мислиш за системата, не знам си какво, примерно. Ми не знам, особено пък то, пример, си идва някакъв лоло, смисъл, за какво го удрям? За какво се бие с него? Добре, да чем един ден идва. Премълчаваш си. Втори ден идва. Премълчаваш си. Трети ден идва. Премълчаваш си. Прави се на... Виж ми, дръж ми шапката. Не, аз също на втория ден ще се обадя в полиция и така нататък. Така че разви примера с това. Добре, обадяш на полицията. Така. И те ще му прави забележка. И той ще се откаже, примерно. И какво? Ако не се откаже. Да, ама ако се откаже. Ако не се откаже, какво правиш? Ама ако се откаже, добре, разбираш, аз, ти да, работиш... Ако не се откаже, да, ама ти работиш с хипотетични примери. Ако се откаже, също... супер. Добре, ако се откаже, супер, добре. А ако не се откаже? Ще се обада пак. Колко пъти се обадиш? Не знам, човек, казвам ти просто какво бих направил в тази ситуация. Добре, ще се преместя. Ти ще се преместиш в друг фитнес. Примерно. Така, идва там. Добре, дай да развиваме примера. Обаждам се пак. И какво една година, две години само не, се чакай, обадиш? Не, чакай, не на две години. Окей, аз съм в случая някаква публична личност. Добре, ако почва да обяснявам насякъде, да отида да кажа на менеджерите на фитнеса и така нататък, мисля, че това ще продължи да се случва. И пак мисли, че е правилно аз да му добре, набия... Добре, ще спря хора пред фитнеса, ще дойде пред хората ти. Ако някой човек иска ти отчерни живота, ще го направи. Закон не мога да го спре. Аз те разбирам, че това е така. Има и някакъв момент, в който ще трябва да се намеси физически в тази ситуация. Но ти казвам, че има някакви стъпки. Просто всеки има различен прак. Казвате, че има някакви стъпки и също така ти казвам, че това да го удара после, без да е презикано, няма да го направи законно. Това, че съм го ударил. Аз после си понеса последствията. Именно. Да. Ама аз не казвам, че е законно. Най-малкото аз нямам проблем, защото дори после да ме осъди, аз работя за себе си. В смисъл, че за повечето хора проблема, ако те осъдят, е, че после, като си търсиш работа, ти искат свидетелство за съдимост и разни такива неща за други операции, си малко прецакан. Е, прецакан си, да. Да. Но да се върнем на топика. Нали, не можеш да върнеш на нали, психически тормоз с физически отговор. Mm-hmm. Еми, да, не е законно, да е правилно. Не би следвало да е правилно, но живеем в реален живот. В реалния свят, това е положението. И ние, знаеки, примерно, че да, той, примерно, Любочка между другото е много готин пич, от ми е такъв, да, знам, аз съм ходил в Айса да тренирам, много дружелюбно се държи. Не, просто да, като пример, защото просто е внушителен. Mm-hmm. Да, давам пример с него, просто да. Е внушителен. Веднъж, в смисъл, аз просто си правя лежанка там и той дойде, за да ме спотва, обаче като дойде и малко се притесива, не знам си, като го видях отгоре. Да, и добре ти си. Не, аз снимаме някакви дрехи и аз, по начин, който ме пита, бях така, какво откаеш? Какво откаеш, брат? После се зарадвах, че ме пази и ме надъха, нали? Да, той просто е супер внушителен, че е супер дружелюбен, колкото пъти ме види, сега се поздравяваме, даже бяхме на един ресторант Ла Опера и си викаме, сигурно ме помни, ние тренирахме заедно преди сумати време и такъв ме помни човек, дойде, поздрави ме. Да, той е случай, Любочка е просто пример, като да, защото е голям. Да, пример, защото е голям, да, това е. Така, добре, всички ние знаем какъв е закона. Любочка не трябва да ни удря. И ще ходиш ли приема да кажеш, братле, ти нямаш право да ме удръш сега и почваш да му се дървиш. Няма да го направиш, не, защото може да отговоря за твоите действия, сеш се. Да. Защото съм трезво мислещ. Именно. Mm-hmm. И това е нещо, което не виждам у жените човек. Е, сега наскоро спорих. Да, виж, играта в случая не е честна. Системата не е честна. Какво ще рече не е честна? Ами не е честна в точно в това, което казваш. Двустранно, ние, да. Не е честно. Ние не може да си позволим някакви такива неща. Нито психологически, нито физически да... Ама според мен и жените трябва да осъзнаят, че не могат да си го позволят. Така да е, да. Това искам да кажа, че ние си работим по този брокод и не се оплакваме, а после сме наби. То не е само брокод. Мисъл, то трябва да е човешки код по принцип. Не, то като цяло закона работи така, че при нас
ти, ако Любо Чука отиде прямо в същата ситуация, ти представиш ли го той да отиде да каже в полицията, че аз му причинявам психологически тормоз с моите думи? Ама по същия начин реагира ти, ако кажеш, жена има тормози вкъщи. Така е, това казвам, че не е честно, но при нас просто такава е системата, че работи автоматично, ние не трябва да го мислиме. И не трябва да замислиме за тия неща, защото знаем какво ще случи. Тоест, ние мъжете автоматично под системата ще прави нашето съзнание, не системата като закон и така нататък. Това ли ще кажеш? И двете. Що и двете? Защото първо ти няма тръгнеш психологически да тормозиш някой. Да. Няма скочиш да биеш някой по-силен от тебе. Ако скочиш да биеш някой по-силен от тебе... Да, очаквам да бъда набит евентуално. И то какво ще е самозащита? На кой? На този, който е по-силният. Така да. Че ти си виновен. Тоест, смисъл, как точно ще се поставиш в тази ситуация? Освен ако натиеш супер много дразниш някой, той не те набие. Ама точно за това говоря, че в момента ние обучаваме 50% от обществото, че техните действия нямат противодействие. Така, и още една разлика. Ако случи това, аз отида и издразнен да кажем, айде тебе да не говорим само за друго. И ти ме набиеш. Така. Аз няма чакам 5 години да кажа, че той ме наби. Ако минат 5 години, аз в смисъл, ще отида, ще излезна аз да кажа като мъж е преди 5 години и тук стан ме наби. И те просто са такива, е там е вратата, пич, нали, излез от реалното, ако обичаш, защото в смисъл това е несериозно. Затова казвам, че системата е така, че почти не можеш да се поставиш в такава ситуация, в която една жена се поставя в случая. И то, тя това е проблема. При нас работи, да кажем, в голяма степен. А при нас защо работи? Защото сме наясно, че думите имат последствия. Именно. Да. Е, това искам да обясня на обществото и на 50% от обществото, а именно жените, че това, че си по-слаб физически от някого, не ти дава способността да го тормозиш по какъвто и да начин, било то физически или психически. Защото мен наистина е писнало този довод и точно вчера пак го четох с една позната във Фейсбук. Въпросът, че според мен жените трябва да са информирани, да, но това трябва да се обясни най-вече на държавата, на системата и на органите на реда, които трябва да го енфорсват това правило. Да, защото те и да двете. Защото те иначе го позволяват. Те и от двете страни не вършат работа. В единия случай не вършат работа, ако тебе те тормозят психически. Да. Системата не може да ти помогне. И аз, примерно, съм жена и те тормозят психически. Но ще много. Би трябвало, ама не го прави. И системата не ти помага, защото аз те тормозя психически. След това ти ми шипваш един и системата и на мен не помага, защото ти си ме бил. Въпреки че, нали, сега почваме да забелязваме някакво раздвижване там. Не, но... Според мен. На първо място трябва да тръгнем от възпитанието човека, не от системата, естествено, защото естествено. Пак казвам, това е 1000% сигурно. Защото и при нас системата, ако примерно се сбиеш с някой мъж, той може да осъди, така че тя системата пак е там. Въпросът е, че тя системата реагира винаги постфактум, това е. И ние между нас и мъжете си знаем, че нашите думи, нашия тормоз, било то психически, физически или какъвто и да е, има последствия. Да, и ние това си го знаем, и ние това сме възпитани от детската градина сме възпитани на това нещо. Първият път, в който някой по-голям ти е шибнал един точно задърта, така, да. Вече знаеш. И става ясно, че не трябва. Да. Обаче същевременно 50% от населението, а именно жените, от детска възраст пък им се повтаря, ще могат да правят абсолютно всичко безнаказано. И аз имам проблем точно с това, защото това е загнезено в съзнанието на жените. И тук чета един коментар вчера преди 21 часа, абсолютно същия. Сега ще ви цитирам коментара. Ако жена удари мъж, той се почувства унизен. И това все едно е. Нищо не. Само ще ви кажа, че малко по-наисток от нас за унижение, за дисреспект на мъжете се убиват. И примерно моя фризор сириец казва, ако някой напсува, не майка ти, жена ти, ти имаш право да го убиеш човек, ти може да отидеш да го гръмнеш директно. Не казвам, че това е правилно, но казвам, че за мъжете унижението всъщност боли много повече от един шамар. Загубата на статус боли много. Да. Мисля, за нас това мъжете това е... Това може ти прекрати живота. Така че жените да ми казват, тя като удари един шамар, ти си просто унизен. Все едно така, ама аз ударих малек шамар. Не си пребита. Същото да. Е. Да, почнеш да степенуваш силата, с която си извършил деянието. Да, така че от тук вече виждам как нашите чувства бъдат принизявани. Така. Ето, ако една жена удари един мъж, той се почувства унизен. Но ще го преживее. Така. Дали? Има мъже, които се самоубиват след унижение. Имаше едно момче,
в училище, бяхме 7-ми клас, ако не се лъжа. И герганчето, тя беше така много бойна, много такова, защото имаше по-голяма сестра. Сестра има гаджа, който беше 2 метра някакъв батко там, 23 годишен. И правеше на гъс всички момчета в даскал. И пак поредният скандал с някакво момче, бута го, удря го, плюе го човек. И то вече не издържа, защити се и удари шамар. Герганчето се разрева, разбира се. На следващия ден идва сестрата и пред цялото училище в дъжда той целуваше обувки на герганчето. Е това момче, ако се беше самоубило после, е просто унижение, стоиш го преживее. Да, преживя го момчето, ама питал някакво колко му е коствало да го преживее. Психолози, психиатри и така нататък. Така ще това не е малко. Така, продължавам. А ако мъж удари жена, тя ще се почувства унизена в болница, с белези, щупвания и направо в гроба може и да не преживее. Не всеки бой води до болници, гроб и смисъл. Еми, пак аз мога лечна мара да даде, примерно. Това е доста струмен. И малко си противоречи с снимката, ето показахме преди малко. В смисъл такъв, да. Че боя си е бой. Лек, силен, няма значение. Боя си е бой. Да, така. Така. Не сме равностойни противници. Затова още в първи клас се учи, че момичета не се удрят. И аз с това имам проблем. В първи клас се учи, че момичета не се удрят. Не, в първи клас трябва да се учи, че хора не се удрят. Абсолютно. Независимо дали са момичета или момчета. Тоест ти като обучаваш 50%, вие не може да удряте, а вие правете си каквото си искате, вас пък не може да ви удрят. И създаваме е този проблем, според мен. Е това е нещо, което ме тригърва мене, ма наистина ме тригърва, сериозно. Защото един мъж така с вас не може да спечели. Той е или унизен, или е отговорен, побойник, виновник, агресор, насилник и така нататък. Е това е нещо, което имам проблем аз. Така. Значи унизен или осъден? Да, едно от двете. И после завършва. Ако жената зашлеви, може пък си го заслужил, помисли. Ако мъж те зашлеви, какво не може да си го заслужи? Да, и съм такъв, да. Добре, не може ли? Едно странно е. И това са хората, които обвиняват в неравенство и в сексизъм. Чакай малко. Ти тук говориш за то. А това е коментар. Под къде е? Е под този пост на Диана. Да. В смисъл, като кажеш, това са хората, имаш предвид, че тази жена, която писала този коментар, е част от такова общество. Да. Okay. Ами то много жени разсъждават по този начин. Това е просто извадка. Колко път сме чували това нещо? То. Пак казвам, аз не съм за това да се бият жените, аз никога при живота си не съм удрял жена, освен на спаринг. При положение, че аз между другото съм удрял над 3 пъти от жена между другото. Независимо дали е било лепо. Аз съм припадал от удрял жена. Моля? Припадал съм от удрял жена. На колко си бил? Малък бях, тя беше хамбалиска. Да. Няма се оправдавам, ама припаднах. За това казвам. Ама легит. Да. Мисъл, аз също съм бил удрял от жена. Да. От момиче. И между другото, колкото и мъже съм питал, почти всеки, даже не се сещам, казвам почти, защото не се сещам, може някой да ме каже, че не е бил удрен от жена, но например, виста, който съм питал, всеки е удрен от жена. И мога да кажа, а то е било леко или на майтап. Сега кажа, аз е леко да шибнах. Бе, в четвърти клас имаше, мали помня името, едно момиче, ето беше драчка, беше по-голяма от другите момчета, дори в четвърти клас. Не удърше лекичко. Е, те по-бързо, mm-hmm. Такова, да. Но не си спомням пък случай, в който я съм видял в детството ми, през тези години, жена да бъде удрена. В смисъл, от при такова спречкване, да. И аз не съм виждал, освен този случай, който беше, то беше ескалирало вече, ако не беше той отвърнал, и то просто с един шамар. Тя се го налагаше, човек. То не знам до къде ще я стигна. Ще бъде унизен от това, че го е прибил момиче. То нямаш изход, разбираш? Да, един известен артист в една държава, в която колко е учил, беше се защитил по същия начин и вече няма как да ходи в тази държава. Същата ситуация, също нещо. Само дето, нали... Абе, контекстът е друг, ама той се е защитил буквално. Контекстът, че жена му беше шампион по кикбокс или нещо сорта. Да, смисъл, но защитава се, защото вече, нали, става опасно за него. Защитава се и в този момент така се случва, че има свидетели и така нататък и пича вече няма право да стъпи в тази държава. Да. Този аргумент с мъжете и жените не са равностойни физически, аз но не никога са равностойни психически. Да, това също. Та никога няма да го приема, защото това означава, че аз като мъж мога да правя каквото си искам с всеки мъж, който им превъзхожда физически. Mm-hmm. Да пробвам ли? Не, по-добре не. За твоето лично здраве. Да.
Едно кратко прекъсване, за да направим реклама на нашите спонсори, които в случая сме си самите ние. Нашият основен бизнес е да помагаме на заети професионалисти да влезат в една по-добра форма. И не само това. Идеята ни е да предадем нашите знания така, че да трансформират своите тела, но и да бъдат по-образовани на тази тема, за да може в последствие всъщност да запазят това, което са постигнали по един по-гъвкав начин. Така че долу в описанието на клипа ще намерите линк към нашия сайт. Там ще видите част от хората, с които сме работили, тяхното мнение за нас, техните трансформации и ако желаете да работите с нас, трябва да се запазите час за разговор. В този разговор ние ще обсъдим вашите цели, вашето моментно състояние и заедно ще направим план за действие за това как да постигнете възможно най-добри резултати. И разбира се, ако можем да ви помогнем, ще ви поканим да се присъедините в нашата програма. Ако не можем, ще бъдем изцяло честни с вас. Но мен сами се върти контраргумент, защото аз тук по-скоро и опонирам. Добре де, дай ми пример една жена, как може, която не познаваш, как можете да ме нарани, психологически да те турмози? Която не познавам? Да. Тя защо ще ме турмози психологически първо? Е така, решила, че не си симпатичен. И после да говорим за една жена, която те познава, примерно сте във връзка, как ще нарани психологически. Добре, жена, която не ме познава, примерно лично, особено пък с сегашния ми статус, нали, малко по-популярен, може да ме турмози психически много лесно, да създаде някакви фейк нюз, примерно, ако бачка, измислям си в някаква редакторска фирма и пише някакви статии за мен, примерно, mm-hmm. или пък пише коментари или нещо такова, може да ме турмози психологически. Добре, тебе колко би ти пукало за това? Ама, чакай сега, това е сега... Не, виж, аз разсъждавам, искам... Добре, примерно, мен няма да ми пука, ама на колко други има лично да, пука? Да, наясно съм. Аз питам, защото ме интересува твоето мнение. Добре. Мене много трудно някой може да ме тормози психологически, но това не означава, че аз пък ще го приема първо. Това е вярно. Добре, и ако да кажем, то човек според тебе колко време ще занимава с теб, ако ти го игнорираш тотално? Това с игнора, това е като булитата човек в училище. А игнорирай го, маме, той ще спре. Чакай малко, питам те за мнение за хипотетичен случай. Зависи колко е психопат, бе, човек. Да. Има случаи, в които се тормоза по 10 години и по 15. В тая група за насилниците пак, ето са жените, има мъже, които са разделили с жените си и не говоря за физически тормоз, говоря за психически тормоз. Тоест и ние го правим понякога това нещо, мъжете. Има история по 10 по 15 години, те са разведени, той просто се появява, примерно, да речем, пред входа. Просто се появява и тя жата по-друга. Да, но аз дал случай, сега те питах за случайен човек. Не те питах за човек, който познаваш. Аз не виждам как някой случайен човек ще тръгне тормоз друг психологически, без причина, е така. Аз се звучи малко на речен сценарий. Зависи колко е психопат, наистина, но, може да реши. Да, може, но това е някакво. Да, но той ще премине в друг случай, в смисъл някой друг човек, който се върже и почва да му отговаря и така нататък. Така. Добре. Не разбирам какво е поинта. Логиката ми е, писал това, което на мен ми е интересно, че такъв тип тормоз идва от някой, който ти е близък. Така. С който сте имали отношения. Така. Дай, добре, ако не броиме физическа саморазправа, отпада изцяло от маста, не можеш така да се защитиш и системата не прави нищо, ти какво би направил да се защитиш? Нищо не мога да направя, самоубия евентуално. Напротив, на чеченците струва 20 000 лева. Не може да звайдам се, това беше условието. Опитай се нещо да измислиш, мисля какви опции ти остават. Никаква опция не ми остава. Държавата не мога да се намеси, аз не мога да се защитя. И ако това ми повлияе на мене психологически, как защитя? Да, не. Рано или късно винаги стигаме до някакъв физически импакт в какво. Това е вярно. Аз те питам в смисъл, какво ти остава да напуснеш държавата ли? В смисъл, какво ти остава да напуснеш града? Еми, да, ама това също може да е тормоз психически за мен. Не, то продължава да е психологически тормоз. Аз нали това те питам, ако някой те тормози психологически. Да. Да. И като напусна държавата, какво? Не, питам те докъде се стига, в смисъл какво ти е. Аз не виждам какво решение. Ти е единственото решение, ако нямаш система, която да работи, ако нямаш право на физическа саморазправа. Ти ми изключваш единственото решение. Ма не ти го изключвам, аз те питам хипотетично, не ти казвам. Аз ти казвам, нямам отговор. Аз ти казвам, нямам отговор. Напускаш страната. За мен това не е решение. Е, решение на психологическия тормоз като проблем. Ама не го искам. Ако не го искам. Добре, питам те хипотетичен случай. Добре, напускам страната. Добре, после какво следва? Не ме питам те докъде стигаш. Мисъл, за да има някакъв реален пример,
ако някой се чуди, нали, какво може да направиш и продължава да казва системата на работи, ама не правилно да биеш, и стигаме до там, че единственото ти решение евентуално да избягаш от страната и това не е сигурно, че помогне винаги. Да, mm-hmm. И следователно, да. За мен това не е решение, да я знам. Да бе, това се опитвам да стигна до някакъв извод, нали, какво решение има. Ми, точно... Скути сеща за нещо друго. Не, изключвайки тия неща, не, да, защото няма... смисъл ти не можеш да бягаш, това не е решение. Не, можеш да бягаш, това е решение, това е кофти решение, добре. Не е най-хубавото решение. Или да преговаряш с тоя, което те тормози. Това е, абсолютно не е решение за мен също. Защото той, ако те тормози, де-факто той, ти какво ще преговаряш с него? Той ще иска да те нарани с някакви преговори и такива неща. Ама, чай, сега, той нараня ли ме физически? Не ме нараня физически, психически. Ще го побъркам, брат. Ще го поставя цел за живота си. Аз ти казвам, ще го превърна в целта на живота си и ще го побъркам. Ще го разцепа, човек. Тоест, ама това ще ми наистина целта на живота. Да. Еми да, аз нямам други избори, не ми останаха. Не мога да избягам, няма държава, нямам сила. Той не може да ме бие, значи аз психически ще го бия 10 от 10, обещавам ти. Добре, жена и може да те бие. А ако може да те бие? Жена е и може да ме бие. Не може. Освен ако не е той нито дет ме нокаутира, като бях малък. И също така, как мислиш, че в такава ситуация ще побъркаш някой, който приема някакъв емоционален леврич на тебе? Да кажем, че сте били във връзка. Да. Ти имаш жена и бивша жена и дете. Mm-hmm. То човек няма. И... Тоест имаш доста неща, които да губиш, първо ако почна влияние на твоето дете. Честа, нали се разбрахме, че физически не може да се посягам. Не, физически не прави нищо, обаче психологически почва да звъни на жена ти, на детето ти. Ма аз почна да звъня на майка му, човек. В смисъл, аз ще си говоря с жената и детето, добре, ще обясня ситуацията, ще се оправя. Тя отиде в полицията или този човек, да кажем, отиде в полицията и каже, то звъни на майка ми, баща ми. Аз казвам същото. В смисъл, да. Аз буквално... Въпросът е според теб на коя страна ще застане? Е, на жената, но ясно. Вероятно, защото стратегията... за психологически тормоз няма да застанат на жената. Ако съм я ударил, ще застанат за жената. За психологически тормоз, може би не, ще сме 50-50. Не, брат, аз просто аз съм огледал на ситуацията. Ще отидеш при жена и ще опача психологически тормоз. В момента последните 40 минути от този разговор, буквално разсъждавам докато говоря. Mm-hmm. Така че аз нямам готови отговори и ви питам хипотетични въпроси, защото мен е интересно. Аз бих бил огледало на всичко това, което получавам като психически тормоз от тази жена. Плюс, добре, ако плюс то едно. Човек, ако то човек не се ефектира, защото той по дефолт, ако прави тия неща... Е, ако е психопат, брат, в смисъл, ако е някакъв наистина клиничен психопат. И не му пука за родителите, му пука, те са техни си хора. Не знам, ще намера... Не, като цяло ти махаш нещо, което е фундаментално, откакто свят светува. Ма на мен ми е интересно, без него е супер. А именно страхът от разбава физически. Да, ма на мен ми е интересно, че го махна, така е супер. Защото да, тогава ще се мерим в неговата игра, ще вляза в неговата игра и ще защото, го бия там човек. Защото психопат да е. В тази ситуация на тебе са ти махнати и двете опции. Да кажем, че системата няма лесен и прозрачен и бърз и ефективен начин е да те защити срещу психологически тормоз, най-вероятно без значение какъв ти е пола. И нямаш опции за физическа саморазправа като мъж. Което по принцип го нямам като разрешение на закона. Да. Тоест аз съм тотално пребан. Тогава... Да, тоест тебе ти отпадат тези опции. И причината да ви питаме, че много хора не могат да си представят това какво е. Ами, аз си го представям много лесно и според мен доста мъже са в клинична депресия. Поли точно тази причина, защото хем те тормоза психически, хем ти законно мога да отвърнеш. Е, и не искаш да отвърнеш, защото никой... Така, то дори законово... Никой сейн мъж не иска да бие жена, брат. После, смисъл, за кой искаш да удря жена? После чисто обществения съд ще те осъди. Да, и това. Така че то според мен ти тая хипотетична ситуация ние вече я имаме. Просто някои мъже си казват е фък и тази, че не издържам и поема контрола в своите ръце. Буквално. Това е. Но генерално, ако един мъж наистина е приел, че първо не иска да удря жена, защото пак казвам, никой мъж са къла си без нищо, е така, защото иска, ще удари жена. Няма случай. Да. Така че един мъж не иска да удря жена по принцип. Един мъж дори да е предизвикан, пак не иска да удря жена, човек. Аз не искам да удря жена. Дори в случаите, които ме удряла жена по някаква причина, аз пак не съм искал да ударя. Явно не ме е афектирала толкова, знам ли. Тя те афектира, ти пак няма да искаш. Да, то пак не искаш. То просто нещо вътре те спира. Не мога да го опиша. Поне до сега ме е спирал. Не знам, може би ако много ме шибне нещо и ме замая, както при тебе, ти си просто припаднал. Добре, ако само ме замая, много ме шибне и примерно и нещо не е много унизително за мене,
не знам как бих реагирал, тогава спекулирам, че може би ще има като ония руснак. Като ония, да, примерно да. Нещо такова, да. Защото тя вече беше за да. Такова ситуация. Даже мога качиш клипа тук да покажем. Не, покажа, не може. Да, YouTube да, да, ще го свали. Така, та много мъже реално са в тази хипотетична ситуация, която ти каза. И истината е, че много мъже всъщност се депресират от точно тази безисходица, защото нищо не мога да направиш да бъдеш защитен. Нищо. На мен ми хареса идеята да махнем насилието и да си по света година от живота, ама но човек ще го дизайна страда, бизнеса, да ще страда семейството, а иначе няма да страда, какво ще направя? Ще избягам, ще страда, ще седа, ще страда. Нищо не мога да направя. Единственият начин, по който може да се защитиш срещу това, е да седнеш и съвсем целенасочено, подредено, да върнеш с по абсолютно същия начин. Докато го откажеш това. Виж, не всички сме византийци. Да курим такива отмъщения, като теб. Ема, да. Защото друг избор нямаш. Е, да, ама... Има хора, които дори да нямат друг избор, пак не могат. Кофти. Наистина кофти. Да, кофти. Въпросът е, какво правиш тогава? Защото същия страх, за който казах, когато примерно една жена не взима логични, рационални решения, защото е страх от мъжа и така нататък, ами при един мъж може да е така. Когато жена ти те е психологически те мачка, еми, да, и ти кажеш, ти взема детето, нищо не можеш да направиш, отиваш в полицията, те ти казват, оправи се брат, не знам какво става. Да, гледайте Денят на бащата, ако не сте огледали, това е брутален филм, брутален да. Пример за психически тормоз върху мъж. Mm-hmm. И филма доста е реалистичен. Да, филмът е скандално як, така че те неща, които ги говорим тук за кой този... Кой беше главната роля там? Захари Бахаров. Бахаров ли беше? Да. Да. Не, беше Верков. Да, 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 че за секунда се замислих, Верков ли беше и ще. Но да, верно, че Бахаров беше, да. Беше и наистина може да видите как се навързват едно след друго нещата, че наистина мъжът да откачи и нещо друго, което пак не го осъзнават, може би, жените. Да, хем сте по-слаби физически и едва ли не това вас ви оправдава, хем осъзнавате, че всъщност ние имаме 20 пъти повече тестостерон от вас. Мисля, ние сме създадени за това нещо, по принцип. По-здрави кости, по-груба кожа, повече сила. Да бе, по принцип не е. Но не сме създадени за такъв психологически тормоз. Е, не сме, не сме. Да, след едно отида при в клетката в зоопарка да бъркам с пръчка в носа и да кажа, ухапаме. Ето, за жалост, точно това става. Хората всяка година умират, мисля, че по някой човека само в Америка, защото скачат в клетката на лъв или мечка и после убиват лъва или мечката. Еми, явно там са не изгледа. А това е мега простия да. Смисъл. Това животно... Това е добре дошло в света на Вергов. Естествен подбор. Ако е реално това, което нали, знам като информация, е вярно. Да, просто ние не сме животни, така че това не е не сме супер животни, точен пример. И по тази причина жените не трябва да са като такива. Е, съгласих се, не трябва да, да има... Да предизвикват мъжете да. И... Но честно казано, аз съм в моят социален кръг, всички жени, които разбраха за тази ситуация, бяха силно възмутени и ползваха думи от сорта на аз щях да бия повече даже. Да, да ако това, което казваме да. По слухове, са верни. Да. Всички бяха ако на... са верни, да, да, да. Да. Бяха на страна на Юлиан Вергов всички жени. Така че и за мен бих казал, че не е това маста от жени все още. Но пак има и предвид, която... че това е Вергов, който е много харесван от жените по принцип генерално, така че за някой друг шано мъж. Ако беше някой нисък, грозен и плешив. Да, така че има го тук малко субективното в случая. А пък и честно казвам, начинът по който пък Диана след това се изрази, малко е токсичен. В нейния Facebook се беше изразила така много грозно и остро. Тя май даже си стри пост, ако не се лъжа, за това как се реагирали хората на тази новина. Това беше ги нахранила така доста всъщност. Може да преразкажеш в общи линии. Чакай да не го пази човек. А той това... Юлиан въобще има ли някакви нещо казано? Ами имаше някакви статии, в които примерно пишеше тя посегна на детето ми, някакви такива неща. А, сега, колко е вярно, колко не е вярно това. Това са според мен някакви преразказани истории. Дали са kluki.bg, не знам да. Какво. Така че няма как да знам. Но е факт, че профила на Диана и като цяло тя си върна известността след това. А и нещо друго, което ще казвам, как да решим този проблем. Защото вие казвате, нали, жената се е страхувала да подаде веднага известие, че е била пребита, емоционален стрес и така нататък. Според мен, предложение влагам, не знам дали това юридически може да, да, така, че имаш решение. Да бъде издържано, но според мен, ако вложим това като закон,
ще бъде решен проблема и на двете страни. И на мъжете, и на жените. И какво е моето предложение? Когато нещо такова случи, било то изнасилване или примерно побой или нещо такова, да има давност. Някакъв определен срок, в който можеш да подадеш оплакване. И така ще бъдат и нещо повече. Ако не спазиш този срок на давност и подадеш оплакване примерно 5 или 10 години по-късно, всъщност ти да подлежиш на отговорност. За клевета. Точно за клевета. Как ще реши, според мен, какво ще реши като проблеми това нещо? Първо, жените ще знаят, че ако не действат сега, те никога повече няма да могат да действат. Звучи страшно, да, но е доказуемо, ако подадеш оплакването сега. И по този начин е по-лесно доказуемо кой го е извършил действието, отпечатъци се взимат, примерно семена течност, ако нали, е било изнасилване и така нататък. И знаеш, че твоят имаш Windows, имаш един прозорец, в който трябва да действаш веднага. Независимо от срамните, не те ли е срам, действаш веднага. Така. И така се хваща злосторника. Първо, решаваме този проблем. Второ, решаваме проблем, който всъщност този злосторник той може да причини същото и на други жени. Така че ти предотвратяваш това да се повтори по трети и с други жени. Така че още един уин за жените. И третото нещо е уин за мъжете. Защото по този начин не може някоя жена 10 години по-късно да се сети, че се е ударил, се не наплю или нещо такова и да може да ти опетни името по толкова лесен начин. Mm-hmm. Откъде доказва, че той го направи това нещо и че си била изнасилена или пък си била бита тогава преди 10 години. Как ще му на първо четене, това звучи доста адекватно. Аз единствено бих добавил да има някаква адекватна помощ за хората без значение пол, ако се чувстват по някакъв начин застрашени. Било физически или психологически, или техните близки. Не казвам, че това е лесно. Мисля, тя полицията и са няма много голям капацитет. Просто да. Казвам, че това би било едно от решение, допълнение към решението. Да. Сега имаме да знаеш, че ако се обадиш, идват, прибират те на място, което е сигурно за тебе, тече процес, до тогава ти си отделен. Нали? Смисля, че знаеш, че има някакъв механизъм да бъдеш предпазен все пак. Да. Има познати, които имат там някакви връзки, познати в политика и така нататък, казват, че всъщност, защото тая тема изведнъж пак много избухна, че се използват в момента така по-известни имена и лица, за да може да се повдигне отново въпроса за Истанбулската конвенция. Да бъде приета тук при нас. Да, за пореден път. Отново се вдигна въпроса. Доста е възможно. Доста пъти се пробваха да прокарат Истанбулската конвенция при нас. Мен това ми звучи като прекалено сложно действие. И аз точно това ми се въртеше в главата. В смисъл, че... Може, не знам, просто казвам, че уж така се говори в някакви там политически... Имаше много удобни моменти, в които можеш да се повдигне, ако искаш да повдигнеш. В смисъл, много хора са замесени, за да е адекватно това като някакъв теория. Ами, много не, хора виж, са замесени. Много хора са замесени и те могат да не знаят, че са замесени. Може, някой човек казал на Диана, например, полза това нещо. Да. Обаче, като опитваш да... като говориш повече за това в медии, в такова, и те могат да се надъхат да го възможно. Направиш. Тоест, ти косвено потикваш населението, всъщност да почва да мисли в тази насока. Сеща? Възможно е, да. Така на времето се елиминираха доста конкурентни бензиностанции. Да. Един премиер там направи едни работи, имаше едни протести, едни хора, едни проверки, ама едни други хора не ги проверяха. Да, по подобен начин се елиминира конкуренция. Така, възможно, ама просто това, изучи... това си го мисля и то понякога звучи нали, малко такова конспиративна теория, ама в смисъл пробваха ли с няколко пъти, пробваха си. И нещо друго щях да казвам по този случай с... но изкочи ми от главата. Да, еми, няма да сетя, най-вероятно, за какво исках да казвам. Но това ми е решението. Това ми е предложението. Според мен, да знам, звучи ми много логически. Знам, нали... да, ще кажа, че ние закони си имаме всъщност. За насилието и така нататък, ние закони си имаме. Просто трябва да бъдат спазвани. Не ни трябват истанбулски, не знам, всички конвенции. Просто трябва да бъдат спазвани. Да, аз на първо чета ми звучи добре. Сам не съм юрист, не знам. Не познавам материята, не съм говорил с хора, които са жертва на насилието от едната нито от другата страна. Не мога ти кажа. Да. Но в целият този разговор, защото аз мисля, че вече каквото имах да кажа, се поизчерпах. В един перфектен свят, според мен това, което ти каза е супер. В сегашната действителност не е, защото поставяйки се на мястото на тая дама,
ако трябва да реагирам, имам даден период, в който трябва да реагирам, до еди колко си време, колкото и да е, до еди колко си време, просто трябва да реша същите проблеми, но за, в тая времева рамка. Ама нататък реално е същото. В смисъл, аз пак мога да го повдигна това като дело, нали, да го направя, да изляза на светло, дет се казва и така, ама след това пак влизам в тая система. Трябва да мина всички тия кръгове и така нататък. Тоест, вероятно просто много жени ще си замълчат така и няма да мога да кажа тогава пък нищо никога. Разбираш ли докъде води? В смисъл, ти имаш период от една година, в който можеш да кажеш този ме би. Така. В тази една година ти не можеш да вземеш решение, защото знаеш, че кажеш ли или този ме би, влизаш в системата. Това мислата ме, че си принуден да вземеш решение сега или никога. Да, да, и? Именно. И ти избираш, и ти избираш да не кажеш нищо, защото така. Знаеш, че ще влезеш в тази спирала. Така. Не казваш нищо и този човек продължава да си прави каквото си иска, а ти това цял живот трябва да го тъиш себе, защото от сега нататък обадиш ли се е клевета. Така. Защото е недоказуемо. Тоест... Аз не, казвам, не, това... Стан не каза да е клевета автоматично, Стан каза, ако не можеш да го докажеш след 5-10 години... Ага. Е да, то вероятно няма да можеш. То вероятно няма да можеш. Че, освен ако нямаш някакви свидетели, нали, тогава можеш. Да. Ако имаш светел хикс, игрек и зет, така мога да докажеш, да. Въпросът е, че той ме изнасили, начин... ти се напила, примерно той те изнасилил в студентски град някъде, изнасилил, нали? И дигни това 10 години по-късно, докажи го. Лошо е, защото по този начин може да някои хора да се разминават много безнаказано. Добре, защото ако обаче, той причини достатъчно мислиш, голям страх. Обаче, брат, пак мислиш от женска гледна точка, което е натурално за нас да мислим на първо място за жените. Обаче, ти не можеш да направиш точно зло на мъжа 10 години по-късно, като кажеш, той ме е изнасили, при положение, че не е било така. Ама ако е било... Ама ако не е било... Също контраргумента, точно това, за което говорим, е смисъл, че може дойде една жена да те удари, шанс случи нещо е минимален и пак се разминава безнаказано някой. Тоест тя системата и сега реално не работи по най-добрия начин. Mm-hmm. Винаги ще има ситуация, в който хора ще се промъкват между пролуките. Да, за мен това, което липсва в сигурно си се повтарям в тази ситуация е, ако се мисля защо някой не би искал да каже, ако има проблем. Ми, срам и така, така да. Стрес, така. Страх. Добре. Но пак не, казвам, не, това е страх и срам, не, разбирам, пак ще е същия според мен. Чакайте малко, разбирам ви. Въпросът е, как може да премахнем този страх в момента, в който се случи нещо такова? Да имаме адекватни нататък, след като нещо такова излезе, да имаме това, което каза, да имаме да, грижа за тия хора. Да има грижа за тия хора. Ама то точно за това казвам, в сегашната система е проблем. Не 10 години по-късно вече може да имаш смелостта заради това, че се появили някакви други хора. Може или да се е променила ситуацията. Ще кажа, ако аз ще изнасилвам някой, ще го ужаса до смърт. Ама буквално ще го ужася до смърт, за да ми се размине. Добре, ако и 10 години по-късно пак ще е ужасен този човек. Мислата ме, че таймфрейма... Не е вярно. В смисъл, времето лекува до голяма степен. Ти в тия 10 години можеш да развиеш много неща, можеш да развиеш самочувствие, можеш да работиш с терапевти, можеш да излезеш и да го кажеш. В смисъл, времето не е такъв фактор, нали, дето е така, подминем с лека ръка. Добре. Да. Много жени могат да се възползват по лошия начин, от това го разбирам. Ама го има и другото, че и много мъже могат да се възползват от това. Да. Защото е достатъчно да ти буквално те фактапна брутално, за да те е страх да излезеш на свето следващата една година и после това е чао подобност. Ама в другия случай пък те фактапваме брутално, като 10 години по-късно някой каже да насилиме, ти не мога да кажеш абсолютно нищо, дори да не е вярно. Факт. И си пребан до края на живота си, в смисъл, mm-hmm. реално тук е или-или. Не, да. Не, напротив, не е или-или. Лискуна каза, че това не трябва да е така. По-скоро аз питам в това, което ти каза, да има даунс и така нататък, къде е проблема, за който той каза, някой да не се възползва от това нещо. Страх, не знам си какво. Добре, имаш давност, обаче трябваш някакъв механизъм да подсигуриш човек, че да, си заслужава да, ясно. Веднага да действа. Веднага, да. Да, разбира се. Заслужава се по две причини. Едната причина е, че заслужаваш от повече, няма да мога проговориш на тая тема. Това не е ли малко да се заслужи? Първо. Не бе, но това пак опираш на страх тук. Това кам страх е... В една по-хубава система би работило. Защото това, което той има предвид е да подсигурим, освен това, което ти казваш, някаква защита за тия хора. Защото иначе може да се каже, че не променяме кой знае колко. По принцип, по закон би трябва да защита за тези така хора. Така да ма няма.
В смисъл не е адекватна, не е достатъчна, не се енфорсва достатъчно бързо, няма процеси. Това казвам. Като се приеме това, да се енфорсне, бам. Да, е, така би било, казваме. Това е перфектният свят. За който още в началото казах, в една перфектна система би било е така. И тогава този закон ще има много, много смисъл в него. Сега променя някакви неща, ама пак не е значимо. Ми аз не знам какво ще промени, какво няма промени, не мога да кажа. По-скоро изхождам наистина от позицията на някой, който би бил в такава ситуация. Най-смисленото и полезно нещо е да имаш вяра, че ако се обадиш на един телефон, ще се погрижи за тебе, няма риск за тебе и това да се комуникира навсякъде. Защото може да го има ти да не знаеш. Знаеш много добре как е с маркетинг, примерно за нашите продукти и услуги, не е по-различно ако става въпрос за закон, звено, whatever. И това в комбинация вече с това, което ти казваш, е идеалният сценарий. За да няма после след 10-15, защото дори 5 години е окей, обаче случва 20 години, 25 години, 30 години. То тогава и да има свидетели. Аз не помня вчера какво дах на обяд. Да. Те вече тези свидетели, в смисъл това ще е толкова размито. Не, тогава вече става хисет-шисет. Кой има по-добри адвокати, кой е по-симпатичен. Mm-hmm. Сеща ли се случая Крис Браун и Риана? Да. Кой? Крис Браун и Риана. Не, да. Нямам абсолютно никаква идея. Аз сещам. Сега ще покажа как изглежда... Сещам се предим за мимовете, но... Сега ще покажа как изглежда реално затворено око след бой. За братле. Ма бая разлика. Не я виждам. Как така не виждам? Ми на тази снимка, където ми показа миналия път, ми изглеждаше... Не. Беше жълто тук. То не е добро качество на снимката, ама то като по принцип като имаш отток, то става синьо, жълтеникаво. И зелено после. А пък да, зелено. Нямаше такъв отток при това. И тук... Имаше много грим и честно казвам, имаше бая грим, като... то беше разтекан грим просто. Пак казвам, в смисъл има жени, които се разтичат така след Deep Throat, в смисъл. Да. Не се надуват така. Но тя не беше надута там. На тази снимка не беше надута. Ох, ужас, не е смешно. Как ти да е? Поша казвам. А, да, за Крис Браун и Риана. Като се случи това нещо, нали? Крис Браун преби Риана, ама баба. Кариерата на Риана май става милиардер, ако не се лъжа. Кариерата на Крис Браун? Всякъде е Крис Браун. Никъде. Не, баш никъде, малко, не, добре си е. Върна се, ама можеше да брато, той беше бати сензацията. Беше, да. Тя направо му е майката. Той беше супер сензация Крис Браун човек и след случилото се и рязко надолу. И прошлото Крис Браун има зверски талант и успява превъзмогна това, което се е случило, защото той си мислил за самоубийство и така натък, успява да се върне до някъде. Ама не се де това, което... А то реално той направи ли го е това, в смисъл, какво да, излезе? Да, наистина е бил. Но нещо, което никой не му обърнал внимание, като го е казал тогава. И вече години и след това аз такива... Май Риана малко не е постъпил добре. Те са доста, имали са доста бурна връзка. Нали? Ревност, скандали, замервания, не знам си какво. И доколкото знам, вече това тук се е случило. А пък Крис Браун, доколкото знам, мисля, че има втори баща, който зверски е пребил майка му и той... по никакъв начин не е искал да се превръща в нещо такова. Той се е страхувал, се върне вкъщи и всякакви неща. Да, и Риана, даже май тогава, ако не се лъжа, той е шофирал. И пак почва някакъв скандал, май нещо вързвам беше телефон, идея, знам. И почва да го удря, докато шофира го удря и после го сграбчва за топките, докато шофира. Да, и това между другото пак, ма тя е по-слаба физически. Абе, и аз съм по-слаб от много мъже, ама знам къде да удрям, примерно, и мога да използвам и прибори и всякакви други неща, и които ти дават преимущ. Така че това пак казвам, по-слаб физически, майната му на този довод, това е булшит. Защото по-слаб може да те убие, без никакъв проблем. Ако има правилната настройка на ума и прибори за целта. Така, да. Хваща го за топките, докато шофира. Той е такъв, нали, се опитва да не катастрофира. И я захапва за ръката. Белега на ръката. Нали, в смисъл, има го, какво да направиш. Ама, нали, не е такъв, Риана стои мирно и кротко до мен, дай ще захапа. Да. Ами такъв, какво да, правим? То почти винаги има някаква провокация. Да, бе, то не е така, да. Тя го удря, той вече тогава откача и се случва това, което се случва, не е бил. Mm-hmm. Да. И тогава казва, че и пак никой не обръща внимание на ментал хелта на мъжете. Той казва, че тогава е видял
човека, който е мразил от дъното на душата си в него. Да. Че той е бил този мъж, от който се е страхувал и който е пребивал майка му и така нататък. И е искал да се самоубие. Това може би пиарите му са го посъветвали. Го може, не знам, но ако защото, е реално така... Защото, булшит, ако ти се защитаваш заради това, че улата ти, приятелката може... е фанала в затопките, докато караш и ти е причинила някаква болка и ти се защитил, след това да излезеш и я кажеш, аз видях баща си, който прибиваше майка ми и ала бала, е брат, звучи като пиар. Добре, може и няма така нищо да лошо, това е пиар, за да се измъкне от простотията, дето се е вкарал. Може, ама... може и така да е, но може и да не е така. Да. В смисъл, защото... Той е бил много малък тогава, когато това се е случило и може да не сте му била някаква сериозна травма. Може. Може. По принцип, че, това е... Ами, със сигурност е изиграно през PR ход, но по принцип да, това е естествена и повтаряща се тропа в обществото на чернокожите в щатите. Баща, който бие майката, баща, който не е там, баща, не знаеш кой е баща ти. И това е, това е много, много, много често срещано. Да. Така че има логика да е вярно. Не бе, аз не казвам, че не се е случвало. Аз казвам, че го е изкарал наяве по този начин, за да смекчи малко, да предизвика малко състрадание към себе си, за да се върне където е бил. То може и това не, не казвам, така, че е лошо. В смисъл, да, по някой път трябва да правиш такива работи, защото си изпаднал в такава ситуация. А реално това е ситуацията, пак да преговорим, защото аз малко се разсех. Крис Браун е карал. Шофирал е, тя го хваща. Карли се, тя го удрила и накрая че го хваща за топките и му стиска топките, докато шофира. Това захапва за ръката и такива неща. Да? И да, после... Не е като много да приличен случай с баща му. Сеща се, смисъл, нищо общо няма, че го повдигне. И после, и после той я е ударил. Е, да. Да. Multiple times. И той е виновен. Да. А е, брат, какво доста... казва това, че след време, мина... след време смисъл, хората казва, че Ириана не е постъпила правилно или не? Нищо, е, чекът се разбере. Няма тази снимка с на Диана снимката човек. В смисъл, тук е legit бита Ириана. Да, е, тук е подута от дясно. А тя е от лява подута. Устната е изцепена, тук е подута. Е, това наистина е затворено око човек. Не е... То даже не може още. Въпросът е, че да, тук вече има разлика такава видима. Така че... Бич, плиз. Да рапваме. Пак казвам, не казвам, да рапваме, пак казвам. Защото сега някой ще каже, че сме омалуважили ситуацията. Не, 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 тя е просто не, пример, въобще не е такова. Не сме омалуважили, не казвам, че не е ползваме удрил за дискусия. Да, то реално ние ползваме, то, защото дискусия не на трудна неща тема, човек. Смисъл, това не е лесна тема. Смисъл... Да, защото пак най-лесно, неща, най-лесно, най-лесното е да кажеш, е да, той не беше прав, да не беше удрил, аре... Чао, нали? Си, това е най-лесно, ще се хареса на всички, ама точно, това не е истинския живот, съжалявам. Да, и просто защото пак виждам шитсторма, как ще има защитават агресията, защитават мъжете, не знам си какво. Да, защитава мъжете, това е факт, защитава мъжете, защото никой не говори за нас, е баси. В смисъл, все ние сме виновните. Просто показвам, аз не бих казал защитаваме, просто показваш другата страна на медала, това винаги има две страни. Точно да, ние не знаем почти нищо за цялата ситуация. Да не казвам, че не е удрял. Просто съм сигурен, че не е с цялата мъжка сила и със шутове, защото брат. Да, да, това е преувеличено. Да. Не казвам, че не е удрял, не казвам, че мъжете трябва да удрят жените, но не казвам, че жените имат право да правят каквото си искат с мъжете, защото това не е така. И да има повече, да не обучаваме 50% от населението за липса на каквато да даде отговорност. Е, това е нещо, с което аз имам огромен проблем. Защото примерно утре ще имам син или повече синове и какво ще му казвам това момче, като някой момиче почне го бие и го унизява в училище? То това е голям проблем. Да? Какво ще обясниш? Ма ти реално какво го съветваш в такъв момент? Не знам. Шибния тате? Не става. Замълчи си? Не става. Не става. Иди кажи на класните. Са уния обувките? Не става. Да, не, иди кажи в тази ситуация отиваш и пръскаш панира на директора, смисъл как да можеш такова нещо. Добре, ти отиваш пръскаш панира на директора. И после цяла кола ще сменя това дете, че баща му дошъл да му решава проблемите. С момиче. Мислиш, че това ще се случи? Да, поне това. Точно това се случи за просното момче, което целуваше обувките. После пък беше маминото момченце, мама дойде, горкия, плаче тук. Аз просто си изядах боя, като бях в подобна ситуация. Какво? В края на краищата просто си изядох боя, като бях в такава ситуация. Да. Ето виж, пак като мъж ми става смешно. Ако беше момиченце, нямаше сме. Да. Между другото. Да. Но поне, си момченце, ти си с мен. Еми, не, то не е така незаложено. Ние мъжете не изпитваме симпатия към други мъже много често. За емпатия, не симпатия. Емпатия. В смисъл, като някой се шибне топките, си такъв малко...
Аз ще има то. Малко първо си такъв, ха-ха, виж готова. Докато клюва, ако някоя жена бъде наранена, си такъв, искаш да й помогнеш. Това не е заложено. Особено, ако си ударила топките. Емили, ако си удари топките, брат, не абсолютно се тая бих казал. Но да, в този пример, който говорихме заложено. За в училище, според мен много зависи не, бе, човек, къде е. Подигравки. Не, чак пак, казвам, зависи къде е. Ако е в Швейцария, примерно, сигурно не, не, дори в София, в повечето училища, това няма да се случи. Не знам, в Ямбол. Зависи, човек, всичко дойде... започва от възпитанието. Ако дойде баща ти, може би ще е една идея по-време. А дойде ли майка ти да ти оправя проблемите на момчето? Майка ми, знаеш какво ми каза? Бяха се събрали да ме бият много хора. Не помня, то това се случва два или три пъти. Единия път беше, защото приятелката на един малко му такова, малко го излага с мен. И после ме биха, брат, много. Що мен не знам. И сега не си спомням заради кого двата случая, но мисля, че заради втория, в който там пак нещо стане някаква спречка. Не, ама ме бият масата хора, много хора. Толкова много хора, че един те удря, завъртате за главата и те удря друг. Толкова много хора те бият. И те тръгват да ме гонят. И аз живеех близо до училище. Бягам вкъщи, прибирам се и майка ми е там. И отивам при майка ми и съм такъв. Те хора искат да ме бият. И тя погледа и вика. Ми отиде на училище, ще трябва да задеше им бой. И брат, аз слязох, отивах на училище, изядох боя и си отивах да си доискарам часовете, разбираш. Това беше. Еми. И съм ми благодарен. Щом си доискарал часовете, не сте били много. Не, нямаше чак такъв проблем, да. Просто да. Изнесах си боя и това беше. Но това е готвен, като те малки момченца, че не може да нарните толкова, да. Абе... Е, не. Е, има сега случай, ама... Кои има някакви изръка? Училището, в което аз учих, едно момче от 8-ми клас, другия осмокласници, така го бяха намляли, че му фалира един бъбрек, търсиха му донор, втория, ако не се лъжи, смисъл органите му бяха, щеш да умре. Да, може да стане много лошо. Това в 35-то. Слава Богу, при нас се разминаваше повечето пъти сравнително. Е, защото не те бият с всичка сила. Да, смисъл, че група петокласци не може да убие друго дете. Смисъл, да, могат, ама не просто. То си е някакъв такъв, как да кажа, бой, дето да ти вземе респекта, нали, такъв поучителен бой. То ти вземе страха да не се притесняш. Разбирам обаче, може много гадно това. Тя може би заради това го е преценила. Така е бял така. Имаше и наскоро пример с едно момче, което го губиха там. Да, точно това ще аз сетя. Имаше едно момиче, което удреше някакво момче и му изкара въздуха в корема го удари и той нали не отвръща и тя пак беше... Е, но не отвръща, защото са 10 момчета около него, после те го биха или това не го би. Вижте бе, момичета бие. Имаш 10 момчета за гърба първо и второ, не да си момиче, не трябва да те удря. Що като удари пък, ще убият още повече него. Ще има тогава пък, абе ти момиче ли удряш? Ти се лус от всякъде, знаеш. Много кофти ситуация. Така че, просто аз имам проблем с, пак казвам, отговорността на жените и вторият проблем е, че винаги се говори само за насилието в едната посока. От мъж към жена. И пак някъде, също пак в тези коментари, казваха, и аз давам примери с нали, насилие на жени към мъже, и те са таки, не, това са единици. И съм такъв, за миналата година има 8 смъртни случая, мисля, че бяха толкова, може би имало повече, аз толкова открих, на причинение от жена, нали, убива мъжа си. Къде? В България къде? Окей, да, не, ама кажи го, защото в България. 8 смъртни случая, къде? Да, те, които ги открих и то преди, да. Смисъл, в Google, цък, ги намерих. Не съм чувал много за тях, честно казвам. Аз трябваше да ги намеря. А колко има от мъже към женици? Не знам. Ма те се мерят много по-лесно. Ма дори да са повече. Да речем са примерно 8 на... Мислам, не бе, то няма значение. Един да има и в двата случая, да. Пак е гадно. Mm-hmm. Да. Сигурно са повече, но пак казвам. Това е при положение, че жените са по-слабя полна ли уж. И при положение, че не взимам под внимание психическия тормоз и дребните побоища на жени към мъже, защото там няма такава статия, брат, за побои на жена към мъж, а нека да не се е случвало, защото знам, че се е случвало, само в Ямбол. Така че... Между другото, най-вероятно... Имаше в статията обаче статистика, която при, кажа, при такъв тип унизен, което ти кажеш, нали, какво ще му стане един мъж, той ще бъде унизен, акото беше толкова коментар, бих се обзаложил, че ти действа брутално много на хормоналната среда. Е, 100%, да. По принцип, един мъж, когато падне в двубой, било то ММА матч и така нататък, падат тестостерона, серотонина, смисъл, въобще
не е това, което хората си мислят. Това е сравнимо с, и то е еквивалентно в някаква степен, просто не е очевадно за хората, с на жена да кажем да й падне статуса рязко. Подобни хормонални промени се случват. Но на теб ти пада статусът, тъй като си унизен. Ама на мъжа статусът е едно от най-важните неща. И защото, на жената? Защото, не точно, защото жената, примерно, ако бачка Starbucks е красива, има нисък статус, обаче пак е красива и ни кефи. А мъжът като има висок статус... Тя има висок статус, защото е красива. Да, аз това казвам. Да, че... просто статусът пак е важен. Да, но поради друга причина. Ако, примерно, някой, да речем, по някакъв начин унизи жена, няма да изпадне статуса и на дейтинг маркета, докато на мъжа му пада и на дейтинг маркета статуса, което е брутално гадно. Така че за мъж е важно да имаш статус и сред другите мъже, защото това те бута напред като бизнес, кариера и развитие. Mm. И е важно да имаш статус и сред другите мъже и сред жените, защото пък това ти позволява да имаш повече опции на дейтинг маркета. Тоест, за да имаш статуса е и уважението, респект е да ултимейт, смисъл стар, смисъл нещо, към което се стремиш нон-стоп цял живот. Така е. И ти го сринате е така, за нас е много по-пагубно. Докато жената може да има по-нисък статус в обществото генерално и дори ако някой я унижи, това няма да повлияе на нас, мъжете, да бъдем привлечени от нея. А пък все пак, всъщност, end goal на всяко едно същество е да се намери партньор. И това боли силно, като не можеш да намериш партньор, защото някой ти е снижил статуса по някаква причина. Така е. Така е. Затова казвам, че за мъжа е много по-важно да има статус. И респект от другите. Според мен и за жената е много важно да има статус. Просто а така е важно, казвам, че е по-важно за мъжа просто. Това. Не знам дали мога да ги окачествя и да ги сравня. Аз тук, що ти обясних, защо аз ги окачествявам като по-важно. Да. Окей, просто да, не знам да дали, дали, това е, дали това е коректно и правилно, нали? Не съм запознат с темата. Значи логично, просто не съм сигурен. Да, добре. Аз мисля, това е рап на темата. Искаш кажеш нещо? Не. Не, ще продължим още 20 минути. Аре, кажи, бе. Не, според мен е, и за двете е важно просто по много по-различен начин. В смисъл, оперират по различен начин. Да, абсолютно... за статуса на жените е важно, важно. Просто се влияват други неща. Примерно статуса, ако е спал примерно с то мъже, пада е статуса на дейтинг маркет. Примерно. И примерно една жена може, това е доста често срещано, една жена, като се опита да принизи статуса на друга жена пред мъжете, какво казва? Тя е курва. Курва. Не, в смисъл. Така че и за жените е важно, просто по друг начин се определя статуса. Да. А мъжа, когато се опита да принизи друг мъж, пред жените какво казва? Не казва, че е курвар. Той не казва, че е курвар. Ама това е интересно. По-скоро обратното. Да. Че не мога да намери жена. Също, да. Че е люро, че симп. Абе, мъжете как пренизяват статуса на други мъже пред жени? По-скоро го правят пред мъже, това, което съм видял, почва да говорят някакви неща за тях. И пред жени аз мога ви кажа как го правят. Еми, че е бюзнал нещо. Не. Ебават го. Не, казва, той просто се ебават, се подиграват се и специфично се ебават с това как не може да говори жени и как го режат нон-стоп или как се пробва и не успява. Че е смотан, че е духа. Да, никога не съм го. Това, не мога да се сетя. Това е начинът. Това е един начин, но другия начин е, по който мъжете се опитват, примерно ако има пари, той ги е наследил или пък е някакъв схема джи. Ако е назобан, ако е корав, пък е назобан. Тоест така се опитват да му снижат статуса. Обаче пък ние мъжете не осъзнаваме, че мъжете не им пука. В смисъл, attraction is not a choice. Да. Брат, мога ти кажа, че почти никога жена не пука, че пича се е назобил. Даже те не знаят кой е назоб. Вижда Рони Коман, той е назобил ли? Да. Не. Натуралко си. Да. Че виж, мъжете като искат верно да свалят на някой статуса, ползват точно това, което... Да, в смисъл изхождат от тях. От тях, че едва или не са го наследили или са читали по някакъв начин. Пък аз гарантирам, че на жените не им пука да са читали по някакъв начин. Те са на финиш лайна и са такива, да, ма, читно, ама по-добре от Любо. За не Любочка. Не би. Смъртната присъда. Що сега говорихме на Любочка? Не, Любо. Добре, ще използвам Пешо. За някой друг Пешо, такъв за мен ли, бе? Пак 2 метра Пешо за къде. Просто ползва името Джон, за да се припознае. Няма българи. Джон Доу. И сега идва някой Джон, роден в България. Да. Майка му сте правата шак с него, кръстила Джон. Джон Траволта. Правата шак с него. Такова раждаеш си, правата шак с това бебе. Да, аз знам. Кога е да криеме сцената? Да. Аз по сцената. Подкаста. Добре, спускай. Пускай кратки епизод. Пелерин. Пелерин. Пускай пелерин.